Синджента България за производителите на дини от района на Любимец, Свиленград и Харманли. Дини от Любимец. Така търговците от край време рекламират стоката си, а тукашните фермери знаят как да поддържат реномето си на майстори в това производство. Затова следят новостите и са дошли този ден в бостана на Елена Тързиева, където Синджента показва новия хибрид Мирза – диня с отлични вкусови качества и с още няколко важни предимства. Динята, която харесахме и сме решили да пуснем в продажба като търговски хибрид през 2018 година от всички проведени опити, ще бъде с името Мирза. Тя е в ранния сегмент за отглеждане под полиетилен, с вегетация по-къса дори от карлата. Едрината, която достига динята, е около 6 кг. Характерното за нея е много гъстия завръз. Растенията имат по 5-6 кг. Някои от тях имат 4 плода на растение, но за ранна диня това е един много добър резултат, като характерно за нея е тъмно-зеленото отцветяване на кората отвън и много наситено червено отцветяване отвътре с много висока захарност. Рефрактометъра при направените днес отчитания показа резултати 3 до 13,6 по брикс, което за дините е един много добър резултат. Разбира се, целта на ранните дини е късата вегетация и по-ранно влизане в продажба, когато цената е по-висока. Разбира се, голяма част от производителите след обиране на първия завръз правят усичане на периферията и след това растенията завързват втори завръз, който повишава средния добив от декар. Синджента имаше удоволствието днес да посрещне над 35 производители от района на Харманли, Любимец и Свиленград, които проявиха интерес към новия хибрид диня, който Синджента ще пусне на пазара. Всички знаем, че този е регион, който прави най-ранно производство на дини в България. Всички се заинтересуваха от това, че новия хибрид има тъмно-зелено отцветяване на кората, което се търси от търговците. Дори нашия домакин Елена Тирзиева спомена, че когато търговците влязат на полето, всички се насочват и искат бусовите и камионите им да бъдат натоварени точно от тази диня, което е ясен сигнал за нас, че ние трябва да започнем продажбата на този хибрид в България. Дебелината на кората в техническа зрялост на плодовете е около 1 см, което я прави достатъчно транспортабилна, за да бъде продавана във всички краища на страната. Ето това е един плод от новия хибрид диня. Виждате наситено тъмно-зелено отцветяване. Тенденция към търсене на пазара е точно към този размер диня, около 6 кг. Другото, което прави впечатление, е много силната уеднаквеност на плодовете, което е много силна характеристика за хранителните вериги в комбинация с дълга трайност след откъсване на плода. Наситено червеното отцветяване с много висока захарност е това, което цени българския консуматор, тъй като нашия консуматор е много чувствителен по отношение на вкусовите качества на плодовете. С Синджента работя от 10 години, доволна съм от техните семена и смятам да продължа и занапред да съдя от Синджента семената. Тази година съм засяла Соренто и Романса. Доволна съм и от двата сорта и смятам и за до година да продължа да ги сея. Направихме опит с новия хибрид. Много недопадна, много ран сорт, харесва се и до година също ще сеем и от него. Тази година използвах препарати на Синджента. Първо пръсках с Радомил Голд, след това с Ортива Топ и ако се наложи трето пръскане ще с Цидели Топ.